Аз запоя ли? Нали? Но аз така си помислях, че няма да знаме. Къде видиш това хубаво? Ето ме. Катинари, катинари! Е, това е Иво Йован. Много сянка. То ги снима, бе. Ти не май да видиш какво снимаш, ама то се снима хубаво. Целият мост е в Катинари. Еми да, няма свободно място. Това не и хората така. Другото може да не се запиши, ама... Леле, колко Катинари. А това вече е голяма любов. Да. А горе мило. Да. Не мога да го снимам това. I love you. Кой ги измисли тия работи? Виж. Ех, че не се вижда нищо. Светлината е срещу камерата и не се скифи. И вижте това. Виж бре какво Оле да не Перлички. Пипан. И обичам те, ти си всичко за мен, не мога без теб дори и ден. Значи през нощта може без нея, нали? Някои са много интересни. От любов е направил всичко за нея. Моста на Катинарите. И то. Че има и гравиране на машина. Имаш още лента. Лента много. Изстрели ме. Де я знам на какво се записва. Има. Щом върви? Има ресурс. Да. Тук намалявате. И то. Да, фани ме мешка да пуска. Дръжи някой катинар така отдолу. Това му държи вътре. Ето. Ага. Не срещу слънцето няма да стане. Ще стане. Да.